Сега обаче вече се насочваме към кулминацията на Профайт 16 за Омалус Бургас. Атанас Божилов от Самурай Бургас със сигурност ще бъде посрещнат с много бурни аплодисменти. Преди това обаче ще видим ето сега една от красивите девойки, които показват табелките с рундовете. Ще покаже и шампионския пояс, за който ще излязат двамата бойци. Виждате препълнената зала Младост в Бургас. Ето това е шампионския пояс. Профайт 16, да, наистина. Красив. Атанас Божилов. Се надяваме да го защити и отново да го сложи. Да видим сега как ще бъде посрещнат Атанас Божилов. Самурай Бургас, естествено, най-опитният рефер Руско Турманов ще ръководи тази последна, девета среща от Профайт 16. 177 см, 172 кг, точно в рамките си. Много голяма визитка за Божилов. Най-важните неща, двукратен световен шампион за професионалисти, KGP 2018, Навако също 2019, втори световно първенство Вака 2017, на световна купа Вако 2017, втори на европейското първенство 2016 и 2018. Изобщо Атанас Божилов, си Атанас Божилов. Предполагам също се наблюдава доста негови срещи. Също така и него още от малък наблюдавам по лагери, по състезания и от него съм взимал пример. Кое е специфичното в неговия стил? Ами, много технично играй. Определено много красиво и много технично играй. Сега да видим и неговия съперник. Александрос Мавроматидис на 25 години, по-висок е от Божилов, 185 см. Трети на световната купа Вако 2018, шампион на Гърция. Има над 30 мача на профи ринга. И да видим сега аплодисментите за Атанас Божилов. Със сигурност ще има така, здрави аплаузи. Безспорен любимец на публиката в Бургас Атанас Божилов. И той е с фолклорните мотиви. Доста скромно излизане за Божилов. Очаквах нещо по-впечатляващо, но явно не отдава такова значение. Виждам, че до него е Николай Атанасов. Треньор на Самурай Бургас. Също така и национален треньор. Според мен не познаваме гръцкия боец, но очакваме победа на Божилов, предполагам. Както каза, ти си го наблюдавал доста срещи. По-висок е гръцкия боец, това обаче мисля, че едва ли притеснява Атанас Божилов. Не е от значение за него. Да се надяваме, че този грък Александър Мавроматидис ще бъде по-равностоен опонент на българския състезател. Всичко е готово за начало на първи рунд между двамата. Ето го и него. Начало гонг. Очакваш ли да има проучване или директно ще се... Ами, пет рунда, да. Да, тук трябва да уточним. Рундовите са пет.
Предполагам, че първите един-два рунда ще са малко по-леки. Вижди колко рязък е Атанас Божилов. Това вече е доста по-така предизвикателно. Пет рунда, предполагам, имало си мачове с по пет? Не, до сега знам няма. Мисля, че не е проблем да ги издържиш. Да, лично. Наближава, да. И отново по-предпазлив е Мавроматидис. Но както и ти каза, мисля, че Божилов няма да разкрие напълно потенциала си в този първи рунд. Ако степенува, може би да вдига постепенно темпото. Пък и предполагам, може би няма много информация за съперника. Ето и първото сега точно попадение. Попаднал в целта. Наката, както е известен, Атанас Божилов. Сега попадна не там, където трябва този удар. Със сигурност е амбициран да зарадва своите съграждани от Бургас. Та е дълго очакана Pro Fight 16. Така, не мисля, че малко страхливо подхожда гъркът. Да. Най-вероятно го е гледал и знае кой е. Респектиране още от самото начало. Тук е повече да натискат, аз го живо. Така, след по-бавното темпо, виждаме, че тук не си има уточнението, че е пет рунди за шампионския пояс в Pro Fight. Спокойно си играе играта. Да. Без много-много да се напряга. Разиграва много наката, да. Отново да се върнем към световното първенство, докато си почуват. Каза 22-ма състезатели в твоята категория. Очакваш ли така, предполагам, има изявени фаворити? Да, имам доста изявени. Доста световни, доста европейски шампиони. Един от хората, дето в категорията, дори след няколко дни ще се бие нагоре. Най-голямата верига. Няма слабо в категорията ми. Главно от бившите руски републики ли са? Да. То от всяка страна има по един състезател, но всичките са много стабилни. Това предполагам не ти притеснява, като че световни европейски. Мам, че ти амбицира още повече. Може и да ти подценят. Така, може, да. Които пък няма нищо лошо. Така е, да. А имаш ли представа в категорията на Чекаров, каза ти 25 човека при него. При него също има доста сериозни състезатели. Няма как и тези категории са, да. Изобщо на мъже, кайно, няма слаби категории. Можем да кажем кои са водещите сили, пак руските? Руски, да, Русия. От азиатските? Очакваш? Ами, не съм запознат. Най-вече Русия води в като най-ново шампиони. Начало на втори рунд, последна среща от Pro Fight 16. Кулминацията на вечерта 72,5 кг, 5 рунда. Атанас Божилов, Самурай Бургас срещу гръцкия боец Александрос Мавроматидис. Първият рунд с лекота, буквално би казал
спокойно темпо ходейки, Божилов го взе с лекота, сега и втория продължава в същото темпо. Не бърза Атанас Божилов, а пък и Мавроматирис не показва кой знае какви качества. Ако те избяга ударите. Да, докато продължава да доминира Божилов, аз използвам случай, че щях да поканя и Теодор Христов на поредната благотворителна инициатива на 20 октомври, която ще бъде в зала Владислав на комплекс Черно море, да подкрепим. Има ли новини около вашия млад съотборник Иван Тодоров, който беше в будна кома? Има ли подобрение състоянието му да може да се помогне? Още стои в будна кома. Надяваме се да се подобрят нещата, да се събуди. Те първо да започнем с възстановяването, рехабилитацията. Да, със сигурност знам, че правите всичко възможно. На всеки една проява събирате, т.е. дарявате си там хуморарите в дарителската сметка. Да се надяваме най-скоро да се оправи, който може да помогне със средства, защото наистина ще са му нужни. Така използвам случая да поканя поне тези, които са почитатели на бойните спортове и на спортовете, да помогнат на един млад талант, да го върнем отново към ринга. Иван Тодоров на 14 години в спортния клуб Буил, който е в будна кома. И Красимир Кирилов обеща да присъства на това събитие. 11 часа, 20 октомври, зала Владислав, комплект Черна море, Варна. Ще има дарителска кутия, където всеки може да помогне с каквото може, разбира се, на младия талант. Отново да се върне на ринга. Заслужава го. Сега се върнем отново тук. Танас Бажилов продължава да си играе, бих казал, и в този втори рунд с Александрос Мавроматидис. Бавно и методично, бих казал, си върви към заслужен успех. Едва ли на 100% играе Божилов, мисля, че... Не, даже доста го разиграла сякаш. Много повече. Ми тренировка явно си прави. Виждаме спокоен и Николай Атанасов. Не изглежда изморен заобщо. Предполагам, че целта отново на състезател от Гърция е да завърши, така бих казал, по-достойно тази среща. Вече сме към края на Pro Fight 16. Успя да наблюдаваш вече не отстрани, а като коментатор тези срещи, като ниво. Как би определил галата? Доста силна гала, доста топ отбранени бойци, наистина. Нямаше нищо безинтересно. Т.е. да разбирам, че ако получиш покана на следващото издание на ProFight, отново би се отзовал. Да, разбира се. А пък ако поканата е срещу Доброслав Радев, мисля, че с двойно по-голям ентусиазъм. Така е, да. Можем ли да кажем, че е неудобен съперник? Да, доста неудобен съперник. Умее да разцъква, умее да играе. Тук вече в началото на третия рунд виждаме, че Божилов започва да се поотпуска и това. Почва да търси по-силни удари. Друг, виждаме, че гръцкият боец сега беше хванал така центъра на ринга, но това нищо не означава, тъй като Божилов продължава да се го засипва с удари. Макар и не с такива дълги комбинации, но ето сега обаче много добра. Много добре го изпълни тук. Доста по разклад и Мавроматидис, който също можем да го отбележим, така носи на бой. Питва плахо с колена, но въобще не достига до целта. Много добро чувство за дистанция манаката. Това също е важно, да прецениш как да държиш съперника си. Ето, когато реши скъсява, влиза, атакува добре, се изтегля много
плавно. Завършва винаги последен, това е много важно. Мисля, че си контролира и си води двобоя както си иска. Сега един от редките опити да... Удар на гърка, но парира го наката. И да, аз лично очаквах по-голяма съпротива, но за съжаление Александрос Мавроматидис не е на нивото на Атанас Божилов и... Не го оставя да играе. Абсолютно, да. Котка с мишка. Еми ще използва, да, целият си технически арсенал. Вижди колко съсредоточен е Божилов при атаките си. Не пропуска да ето, вътрешна страна на бедрото на Мавроматидис. Няколко здрави лоукика попаднаха. Мисля, че е доста зачервено, ако го погледнем. Сега е нещо интересно от страна на гръцкия боец. По-скоро атракция за публиката. Тръгнал напред. Ето как хубаво е засрещнат от Боджилов. Така, пусна го по паразалката, тук да. Можем да кажем. Край на този рунд. Отново тотално. За Божилов. Ако така решим да приключим темата с предстоящо световно първенство, предстои ли лагер заедно или всички от клубовете се събирате директно пътувайки за Сараево? Ами не знам, не съм запознат още. По принцип има ли традиция така в федерация да ви събират на общ лагер? Да, има да, но за сега не знам просто. Спомням, че на теб ти е по-комфортно тук в залата. Да, определено. Предполагам, че и за вас важи максимата, повече пот в тренировките, по-лесно в официалните двобои, така ли е в момента? Да. Сигурно са много тежки. Така е, да. Повече пот в залата, по-малко кръв в ринга. Макар че само с Чекаров ще участвате, предполагам доста по-опитният съотборник Александър Петров може би също помага със съвети. Да, определено помага с тренировките. Това бе на лагер, предполагам си е върнал вече. Да. Да. Започна и четвъртия рунд. Да видим се какво ще ни предложат двамата. Едва ли според мен ще има някакво промяло на статуквото. Божилов продължава да си владее инициативата. Докато плахи опити за контратакуващи удари на Мавроматидис. Попадна ръката така. Така отново наката успя да го изненада. Мис малко се задоволява гръцкия боец, но и не рискува, както и ти каза, го е наблюдавал и знае, ако тръгне така по-смело напред, какво може да му се случи. Ето сега въпреки това отново инкасира още два бързи удара. Ето каква хубава серия, много хубава и канонади от страна на Божилов. Да. Бързи, резки, няма отговор на Мавроматидис. Тук отново се хлъзна. Имаше и удар обаче. Руска Турмов е много близо, за да се намеси когато трябва. Малко странно, че ми е тиха масата. Тук обаче мисля, че добре го пресреща. Засечка го, да. Хубава засечка, но много е по задните си части Мавроматидис на ринга. Пак тежък удар попадна. Точно, да, разигра се на аката и виждаме се така с различни... Доста интересен мач. Да, да. Бих казал, че е монолог на Божилов, тъй като гръка е потърпевшия случай, но... Направо се преподава урок. Да. Лекция. Стил Каяно на Атанас Божилов спрямо Александрос Мавроматидис. Така, с оглед на двамата гръцки състезатели, които видяхме на ринга, мисля, че школата не е далеч над тяхната. Предполагам, че има и доста по-силни гръцки бойци, но в случая тези, които са Бургас, но не са нивото на Християн Корунчев и Атанас Божилов.
Много бързо работят стратети. Много бързо. Да. Това е... Взимането отново. Тук изненада Мавроматиди, залитна. Ето още веднъж с левия проби защитата. Много бой изяде до момента гръцкият състезател. Опитва се по някакъв начин да противодейства. Никак не му се получава. С лекота отбягва ударите. Да. И това е класата. Четвърти рунд. Мисля, че... Няма какво да се случи. Да. Определено все пак има един рунд, но... Далеч повече приляга шампионския пояс на Танас Божилов. Би доста тиха е залата, аз очаквах повече емоции тук на тази среща, но явно разликата в класите отново си казва думата и свеж изглежда, да, след 4 рунда. Доста свеж. Много добро разпределение на силите. Тежичко диша, Мавроматидис. А ето вижте, да. Стинах се оттам, че Руско Турманов да подканя публиката да се събуди малко от летаргията. Браво на Руско Турманов, сега седя и шоумен. Предполагам, и ти си играл мачове под него ръководство. Да, доста мачове, Така, авторитетен, респектира се, да. Голям професионалист. Та и шигички по адрес на гръцкия състезател, но... Ми с оглед на това представяне до момента наистина доста пасивен, но пък най-добре си знаят как да противодейства. Сред да се повторя още веднъж, целта му явно да завърши матча. Трябва да приключи с нока, но няма... Не постара толкова тежки удари. Те и определено ще бъде атракция и за зрителите на B1B и на публиката в залата, но... Пък Божилов явно също се следва своя тактика. Поне да се поизпоти хубаво. Много добра форма е Танас Божилов. Виждате. Пак вкарват много точни удари. Точни и тежки. Но не се разклаща много гърка сега. Похвално е, че издържа, да. И продължава да върви напред. Ми изчаква го за малко Божилов и отново си го подкарва. Това ще е една хубава серия. И поразигра се малко Мавроматидис. Последния пети рунд. Просто му позволява Божилов така. Дава му и... инициативата да си мисли, че води. В петия рунд наката изглежда се едно играе още в първия направо. Ето, изобщо не се е изморил. Много добър темповак, хубав тайминг. Казах вече, ето сега един от много редките удари на Александрос Мавроматидис. Попаднал в главата на Божилов, но за пет рунда твърде малко. При положение, че отнесе толкова много бой от наката. Доиграва се тази среща. Наистина очаквам повече емоции, но с оглед на разликата в класите, мисля, че Божилов си поигра. И вече заслужено очаква последния гонг, за да получи шампионския пояс. Вижте сега какво хубаво ляло круше отново разтърси, отнесе буквално главата на Мавроматидис, който продължава с тези плахи опити с колената, които нито един път не стигнаха целта. Края на тази среща, аплодисментите са за Атанас Божилов, докато Мавроматидис явно има още доста да учи. Поздравления и от Николай Атанасов, и от публиката. Сега ще очакваме шампионския пояс. Най-вероятно ще бъде връчен от кмета на Бургас Димитър Николов.
Да, не се вижда и много изморен след тези 5 рунда. Наистина похвална физическа подготовка на Атанас Божилов. Браво и на Александрос Мавроматиди, че издържа 5 рунда срещу Божилов. Но пак можем да се кажем, че игра на 70-80% може би от възможностите си. Да чуем, но мисля, че едва ли ще има нещо абсолютно превъзходство. Единодушно решение съдийско полза на Атанас Божилов и ще очакваме връчването на шампионския пояс. Убедителна победа. Абсолютно, да, абсолютно. Без коментар. Спокойно приема успеха. Фойерверки в чест на победителя Атанас Божилов, носителят на шампионския пояс на Pro Fight 16. Точно така, кмета на Бургас Димитър Николов. Така ще връчи най-голямата награда в веригата. Шампионския пояс заслужил на Атанас Божилов, който направи много добър матч. Така че, уважаеми зрители на B1B Action TV, надявам се, че сте останали доволни през последните няколко часа от това, което видяхте. Pro Fight 16, бургаската зала Младост. 9 мача К1. Да чуем сега и кмета на Бургас. Надяваме се да продължи да помага Димитър Николов. Не само на болните спортове, а на целия спорт в Бургас. И сега кулминацията, връчването на шампионския пояс на Атанас Божилов на Pro Fight 16. Подхожда му абсолютно. Аз благодаря на Теодор Христов, че така между две много тежки тренировки успя да на време да дойде тук да помогне с коментара си. Пожелавам му успех още веднъж на световното в Сараево. Надявам се да стигнеш до медалите на най-високото стъпало. Обещаваш ли нещо? Или? Обещавам. Ще видим какво ще покажа. Всичко най-добро от себе си и ще видим какво ще получи. Така, още веднъж аплодисменти за победителите. Най-интересните моменти от Pro Fight 16. От мен Красимир Николов и от целия екип ви пожелавам приятни минути с програмата на B1B Action TV.